последните близо две години безжичните слушалки с мини размери набират все по-голяма популярност, като категорията дължи бурното си развитие не на кой да е, а на Apple и техните първи AirPods. На пазара днес обаче има десетки, вероятно и стотици подобни модели от почти всеки производител и изборът за потребителите става все по-труден. Аз от няколко месеца използвам безжичните слушалки WF-1000XM3 на Sony, като дойде време да ви споделя повече подробности за техните възможности, качеството на звука и добавената стойност на технологиите от най-висок клас. Вие гледате детайлното ревю на Sony WF-1000XM3. Започвам с дизайна. Sony са популярни с премиум изработката на своите устройства, но ме изненада, че са запазили този дух дори при такъв миниатюрен продукт. WF-1000XM3 ще ви впечатлят още с първия допир до кутийката им, която има матова и сякаш леко гумирана повърхност на основната част и бляскаво капаче, което штраква солидно при затваряне. Самите слушалки също носят усещане за висококачествен продукт, като може би най-важното за дизайна им е, че е замислен да държи тапите стабилно в ушите ви. Като минус за дизайна бихме могли да отбележим по-голямата от обичайното кутийка, но по-напред във видеото ще разберете, че има смисъл тя да е такава. Другият недостатък е, че слушалките не са защитени от вода, но освен ако не ги използвате за тичане в парка при проливен дъжд, не би трябвало да имате проблеми от няколко капки вода или пот. Смисълът от подобен тип безжични слушалки е те не само да са удобни за продължително носене, но и да осигуряват качествен звук. Японците са известни с това, но също толкова популярни са и с технологията си за изолация на околния шум, която някак са успели да пренесат и при компактните WF-1000XM3. Тези слушалки използват специално разработен за тях процесор QN1i, който прави възможно активното шумопотискане. То, заедно с дизайна тип тапи, могат напълно да ви откъснат от околната среда и в ушите си ще чувате единствено любимата си музика. Наистина, качеството на аудиото е изключително и го казвам след като вече съм тествал цял куп подобни слушалки. Има възможност и да изключите шумоизолацията с режим, който умишлено да пропуска част от околните звуци, което е полезно, когато сте на летището и чакате информация за полета си, или просто когато се разхождате в парка и все пак искате да сте наясно, че след миг отляво ще профучи велосипед. От по-големите слушалки на Sony тук е пренесена и функцията Адаптивен контрол на звука или Adaptive Sound Control, която автоматично разбира дали в момента седите спокойно на бюрото си, спортувате навън, разхождате се или сте в градския транспорт и напасва настройките на звука според това. Ако слушалките знаят, че сте в автобуса, например, ще активират шумоизолацията. Ако пък усетят, че сте седнали, може да пропускат само говор, така че вие да не пропуснете важно съобщение по уредбата на летището, например. Тук ще отбележа още нещо, което харесвам особено при този модел. Ако извадите която и да е слушалка от ухото си, музиката автоматично ще бъде спряна на пауза и ще продължи едва когато поставите слушалката обратно. Мисля, че това е нещо, което трябва да предлагат всички подобни устройства. За аудиото, което се предава по въздуха, е важно да знаете, че WF-1000XM3 не поддържат някои от популярните Bluetooth кодеци, включително собствения LDAC на Sony. Налице обаче функцията DSEEHX, която се грижи за подобряване качеството на сигнала и бих казал, че се справя чудесно. Така стигам до контрола и управлението на тези маници, които имат NFC на кутийката си и позволяват изключително лесно сдвояване с смартфони с Android. С iPhone също работят, просто там не можете да разчитате на упростеното свързване чрез NFC. Слушалките са миниатюрни, но всъщност имат достатъчно място по корпуса си, за да предложат възможност за управление с докосване. Настройките стават през приложение на смартфона, като там избирате какво да прави еднократно, двойно или тройно докосване, както и продължително задържане. Тези команди са различни за лявата и за дясната слушалка. Можете, например, да изберете с докосване на лявата слушалка да пускате и спирате музиката на пауза, с двойно потупване да минавате към следващата песен, с тройно да връщате предишната, а с задържане да активирате Google Assistant или Amazon Alexa. За дясната пък може да активирате преминаване между включен и изключен режим на шумопотискането, а с продължително натискане да включвате Quick Attention, функцията, която намалява музиката в ухото ви, докато не отместите пръста си.
За мен тя е още една от полезните и интелигентни екстри тук, защото идеята е да не правите сложни упражнения всеки път, когато ви се наложи да прекъснете блаженото слушане на плейлистите си в Spotify, за да обмените 2-3 думи с продавача в магазина, да речем, с човек, който ви е спрял на улицата, за да попита за часа, или с приятел на съседната седалка в самолета. Сред останалите команди, които можете да изберете с докосване по слушалките, са например контрол силата на звука или команда, с която всички получени известия в телефона ви ще ви бъдат изчетени от гласовия асистент. Полезно е, ако имате забързан работен ден и нямате възможност постоянно да поглеждате към телефона си за всяка нотификация. В приложението можете още да настроите звука по собствен вкус с еквалайзера или да проверите заряда на всяка слушалка, а също и на кутийката им. И като стана дума за батерия, нека си поговорим малко повече за живота и при Sony WF-1000XM3. Първо да уточним как става зареждането. Слушалките се захранват единствено през кутийката си, така че за да ги заредите, трябва да ги поставите в нея. Ако тя самата вече няма батерия, трябва да я свържете с USB кабел към лаптопа или с зарядно към електрическата мрежа. Хубавото е, че се използва новият стандарт USB Type-C, така че можете да разчитате на същия кабел, с който зареждате смартфона си, ако е Android, разбира се. Тази кутийка, за съжаление, не може да се зарежда безжично, като например Galaxy Buds на Samsung. Това не е болка за умиране, но щеше да бъде още една опция, която може да бъде спасителна в определени ситуации, особено с все повече смартфони, които предлагат обърнато безжично зареждане. Добрата новина е, че животът на батерията е отличен. Самите слушалки имат заряд за до 6 часа време на слушане с включена шумоизолация или до 8 часа без такава. Това вече си е цял работен ден, но имайте предвид, че кутийката им може да ги презареди още 3 пъти. Това означава, че без да носите кабели, у себе си имате заряд за общо 24 или 32 часа без шумоизолация. Действително, това е един от най-добрите показатели за подобен тип слушалки и се радвам, че всички приятни екстри до тук не са напразно заради посредствен живот на батерията. Поддържа се и бързо зареждане, като за 10 минути в кутийката слушалките ще получат живот за до 90 минути време на ползване. Това беше моето ревю на безжичните слушалки Sony WF-1000XM3. За мен те са един от най-качествено изработените продукти в тази категория. Звукът има изключителен, а технологии като шумоизолацията, управлението с жестове и купищата сензори носят сериозна добавена стойност, която не е на лице при повечето конкуренти. Като минус за този модел лично за себе си бих отбелязал дизайна тип тапи, тъй като просто ми е трудно да свикна с това напъхване в ушния канал, но пък тъкмо благодарение и на него шумопотискащата технология е на толкова високо ниво. Не случайно и новите AirPods Pro на Apple преминаха към този тип дизайн. Така или иначе, със сигурност бих препоръчал модела, особено след скорошното понижение на цената му. В момента тя е под 400 лева, а първоначално струваха 500. Както винаги, ако това видео ви е било интересно и полезно, ще се радвам да ударите палец нагоре, а много скоро очаквайте и следващото ревю от Nixon Bell.